Беновска пита. Господин Местан, Радио К2 навърши 7 години и в ефира на България след една много тежка съдебна битка. Не знам дали помните. Каква е оценката ви за Радио К2? Първо, честит рожден ден на радиото и на създателя. Благодаря. Лицето на госпожа Беновска. С първите 7 години на радиото могат да се определят като не просто като успешни, а това е случването на първото истинско политическо радио на България. Радиото на политическата експертиза, на истинския, свободен, без времеви ограничения политически анализ на всеки един от участниците. Разбира се, радиото прилича на създателя си. На моменти доста скандални, не в лошия смисъл на думата, оценки, но в интерес на истината, другото е сблъсъка на различните позиции. Без цензура, без ограничения, без преднамереност, без опит на създателя и на водещите предаванията да влизат в ролята на продуценти на политиката, защото ролята на медията е точно медиаторство, да бъде медиатор между публиката и политическия продуцент в лицето на партиите, представени в парламента и извън нея. Много ли похвалихте? Задържаващо е. Знаете, че не съм компрометарен и куртоазията определено ми е чужда. Така ли ще похвалите 43-то Народно събрание и кабинет Борисов 2 или още повече? За съжаление, не бих могъл да изрека подобни позитивни слова за 43-я парламент. Той потвърди най-лошите ни очаквания. От една страна, той е възможно най-представителен, защото в парламента намериха място всички преобладаващи настроения в българското общество. За първи път имаме парламент с 8 парламентарни групи, които представят, знам ли, може би над 40 партии, не съм си играл да ги броя. Но качеството на един парламент се определя от качеството на властта и качеството на опозицията. Може би няма да е пресилено да кажем, че нямаме нито качество на властта, нито пък Бог знае какво качество и на опозицията. Това отнася ли се за кабинета на Борисов 2? Естествено, че се отнася, именно защото той е съставен от разнородни, самата разнородност, политически сили. И проблемът не е в самата разнородност като политически идеи, а несъвместимостта на някои идеи, които се представят определени участници в управляваща властова конфигурация с изначалните базисните принципи на демокрацията и на демократичното гражданско общество. Имаме една властова конфигурация, в която около мощното рамо на министър-председателя Борисов и ГЕРБ, която партия безспорно спечели последните парламентарни избори, както и местните, около това рамо са се вкопчили крайни националисти и десни болшевики, с каквото определение номинирам части от реформаторския блок. Между прочим, аз още преди година използвах това определение, че се задава един нов десен болшевизъм, тъй като болшевизмът не е само на ляво явление. Явно българската реалност подчерта основателността на тази моя теза. Кой носите ли на десния болшевизъм?
съвсем очевидно е, че това е ДСБ, не толкова останалите съставки на реформаторския блок под десен болшевизъм. Разбирам един рефлекс, при който една много малка партия, която самостоятелно няма ресурсите дори да бъде представена парламентарно, с езика на заклинанията, с замяната на политическата реалност, с черно-бели митологеми, се опитва силово да налага своите виждания на всички останали. На принципа аз решавам, щом аз го казвам, това е вярното, защото аз съм добрия и който е съгласен с мен се нарежда до добрите, всички останали са от страната на лошите, на злите, сенчестите сили в българската политика. Така са тръгнали и руските болшевики. Моля ли да прекъсна? Русната партия на руските болшевики, няма да бъда прецизен, ако се опитам да назова точното наименование на партията на Ленин, е нямала никаква тежест първоначално в българското общество, преди чрез революция да налага своите идеи, че се налага и на лидера им да каза и да възкликне «Ес, така е партия». Да, така е партия. Не на английски. Да, така е партия, не е така. Шигам се. Нека да ви пренеса малко в съвременно. Понеже въпросът ви е за оценката ми за управляващата формула, при този микс от крайни националисти, десни болшевики, в компанията на един ляв субект, който има своите особени позиции по на актуалните геополитически проблеми, които поставят на изпитание евроатлантическата идентичност на България, не може да очакваме нищо, освен думи, мантри, заклинания, зад които обаче няма конкретно реално поведение, няма реформи. И за това сме свидетели на най-често срещаната мантра за стабилността, но стабилността без развитие е фалшива, квази стабилност, и това е проблема на кабинета Борисов 2. Но аз за сетен път ще кажа, той си ги избра, той ще си ги носи. Вашата мисия каква е на ДПС в политиката на България през последните 25 години и в днешна обстановка? Моля ви се на две изречения. И каква е лично вашата мисия? Много кратичко. Движението за права и свободи ще бъде ясна, категорична опозиция на всяка идея, която отклонява България от нейния евроатлантически път на развитие, и ще бъде градивна опозиция, конструктивен фактор при отстояването на същата тази идентичност. Не знам дали е мисия, но основната цел на ДПС е в тези кризисни и за България, и за Европа времена да отстоява либералния принцип за балансите между свободата и сигурността, и ние ще бъдем основният контрапункт на едни много силни гласове, за които определяме като заявка за един неконсервативен субект, който ще постави въпросите на сигурността пред въпроса за свободата. Дори съвсем откровенно се прокламира как свободата трябва да отстъпи на сигурността. Това е не просто опасно. Това смятам, че е заявка за края на либералната демокрация, и за съжаление подобни напани сякаш имат оправдание в геополитическия сблъсък и бежанската криза. В такава сложна политическа ситуация
Целта на ДПС е да генерира либерални политики, с които да участва не само в националната, но и в общоевропейската политика. Не случайно ние имаме самочувствието на политическа сила, която първа преди година продуцира концепцията за разширяване на зоната за сигурност на Европейския съюз чрез разширяването и на самия Европейски съюз на изток, към западните Балкани. Ние смятаме, че адекватният отговор на кризата не е в затварянето, не е в изолацията на Европейския съюз, а точно обратно в агресивното разширяване на съюза, в който процес виждаме и разширяването на зоната за сигурност. Последно, каква е вашата лична мисия на Лютви Местан? С една дума, можете ли да се определите? Аз не съм политик, който би могъл да изведе лични каузи извън тези на Движението за права и свободи. Аз съм говорителят на едно колективно тяло, изразител на волята на едно колективно тяло, тялото на либералната партия ДПС. Изключително много благодаря за добрите думи. Благодаря. Успех. Честит празник. Благодаря много.